Казвам добър ден на Георги Николов, едно от новите попълнения на Арда, тук на лагера в Боровец. Георги, здравей, как си? Здравейте, добре съм, всичко е наред, подготвяме се за предстоящите матчове през сезона. Вече сте почти 2-3 седмици заедно с новият ти отбор. Как намираш обстановката, твоите съотборници? Тук има един страхотен колектив, едни страхотни момчета, страхотни футболисти и нас новите момчета мисля, че ни приеха доста добре, се вписахме в колектива и се надявам да направим един силен сезон. На теб се залага доста, предполагам това го осъзнаваш вече. Особено в твоя пост, нападението. Аз се раздавам всяка една тренировка, тренирам първо за себе си, всеки един футболист така се подготвя строго индивидуално сам и за да може да покаже най-доброто и да помага на отбора през сезона. Ти вече отбеляза няколко попадения с екипа на Арда. Как ти се вижда чисто игрово отбора? Мисля, че за отбора добре са нещата. Трябва да приемем факта, че в момента сме в подготовка, тежки сме, тренираме здраво всеки ден по 2 пъти. И мисля, че като наближат мачовете, официалните, ще започнем да освежаваме и ще бъдем още по-добре. Ти претърпя една тежка контузия. Как си вече преминали всичко на 100% си готов? Да, забрал съм вече всичко и това е на заден план. Как се стигна до преговорите с Арда, който се обади? Ивайло Петков се свърза с мен. Аз бях в една много тежка ситуация в Ботев Пловдив и той реши да ми подаде ръка, да ми помогне, защото аз там бях в голямо невидение какво ще се случва с клуба. И те ми представиха един проект на Арда, който е страхотен, млади футболисти, българи, играе се тук и реших да приема предизвикателството. Какво знаеше преди да дойдеш тук за Арда? Не помниш ли мачове срещу Арда? Има мачове, да, имал съм, вкарвал съм. Вкарвал, нали? С Хебър, ако се лъжи ли? С Хебър, да. С Хебър, помня. Ти си юноша на Левски, после принаш в Лудогорец, после в няколко други отбори. Имаш ли други предложения преди да дойдеш тук, преди да ти се обади Ивайло Петков? Имах други предложения, да. Имах други предложения, но реших, че за мен тук в момента ще бъде най-добре. Разкажи ми нещо за тебе. Как започна да тренираш футбол, кой те запали по футбола и защо избра футбола? Имаш ли други варианти? Все пак си висок. Волейбол, баскетбол. Не, от малък, аз както се помня, си ритъм в квартала, играя и един ден реших баща ми да ме запише на футбол във Враца, понеже съм родом там. Обаче бях твърде малък и още не беше стигнала, нямаше тази възрастова граница, където школата, да. Аз бях най-малък, започнах с 4-5 години по-големи от мен футболисти да тренирам и постепенно ми се развиха нещата и започнах там да тренирам по-така професионално. Кога реши, че вече футбол ще е твоята професия? От малък аз в Ботев Враца бях вкарал за 24 мача 92 гола. Да, бях карал и бяха дошли да... Да не е имало забрана на друга гола. И имаше, така бяха дошли да следят, да ме гледат на един матч от Левски и аз отидох, харесаха ме, приех и отидох там, почнах да се развивам и от тогава, вече си бях казал, че това е втори вариант. Нямам и до ден днешен, не искам и да си мисля за втори вариант. С кои футболисти от Арда се познаваш, кой ти е така най-добър приятел? Вижте, тук, както казах, има и страхотен колектив, всички момчета сме заедно, всички момчета, всеки ден, дори в Кърджали, като бяхме тук 1-2 седмици в началото,
Ние свършим тренировка, всичките сме заедно навсякъде, на ресторант, на кафе да отидеме. И така добър приятел няма, всичките сме едно. Харесва ли ти града? Успя така да го разгледаш дори за малко? Ами да, градът е хубав, харесва ми. Има къде да се ходи, в смисъл имаш ресторант, имаш кафета, с които да разнообразяваш през почивката. И това е. Добре, ми пожелавам ти успех и с нетърпение чакаме първия гол в официален мач вече. Благодаря ти.